Здравейте, любители на кулинарното изкуство и по-специално на нашето предаване Дания Сладко. Както вече знаете, а ако не знаете, ще научите сега. Аз съм Мария и ви казвам добре дошли в моята кухня. Днес, във връзка с толкова много празници национални, ще приготвим една българска дроб сарма. За днешната ни гозба са необходими следните продукти. На първо място пресен зелен лук, измит и нарязан, нито на ситно, нито на много едро. Моркови, 2-3 моркова, измити и нарязани на ситно. Гъби, които ще нарежем сега. И агнешки дреболии, които също не всички са нарязани. Ще ги нарежем сега. Подправки: черен пипер, сол и кимион. Заедно с джоджен. Да не забравяме, това е специфичната подправка за агнешката дроб сарма. Ориз, една чайна чаша. И съответно мазнина. Започваме с приготвянето на дроб сармата. Първо слагаме морковите, защото те са най-твърдия зеленчук и най-бавно се променя. След като се запържат малко морковите, ще прибавим ориза. Ето. Прибавяме ориза. Посоляваме. Ориза се запържва докато се избистри. След като се избистри, ще сложим и дреболиите. А сега първо ще сложим черния пипер. Не много, за да не става люто. Така. Така, ще прибавим лука. Когато приготвяте всичко това за лънка, трябва ориза да се остави полусуров. Но в случая правим дроб сарма и за това ориза ще бъде почти напълно готов, преди да го сложим в тавата. Така, ще прибавя и агнешките дреболии, за да може вече до това положение е необходимо да се запържва ориза, за да може да остане цял и да не става прекалено разварен. По този начин се приготвя ориз за ризото. Сега ще добавим гъбите и чак тогава водата, защото гъбите, както знаете, пускат доста вода. И след като гъбите спаднат обема си, ще добавим и джоджена. Добавих малко вода, за да мога да разбъркам смеса, тъй като става доста гъста. Сега ще затворя съда и ще оставя гъбите да пуснат своята водичка вътре в ориза. И след това ще преценя
колко вода да налея, тъй като знаете, че ориза се вари в количество, в съотношение 1:3 с водата, но когато слагаме гъби, съотношението е различно. Ето завря, сега ще затворя, за да се задуши малко и след малко ще видите колко вода прибавяме. Да видим какво се случва тук. Ето, гъбите са намалили своя обем и са пуснали вода, както виждате. Затова сега ще добавя една чаша вода на два пъти. Така, мисля, че това за сега е достатъчно. Ще сложа и джоджена. Джорджина ми е предварително нарязан, измит. Колкото повече джорджин сложите, толкова по-вкусно ще стане. Така. Да разбъркаме добре. Можете да добавите подправки, каквито вие желаете, но според мен за агнешкото това е най-подходящата комбинация от подправки. Може малко червен пипер да добавите, ако желаете. Нека да видим какво става с нашата дроб сърма. Както виждате, ориза вече е поел водата, двете чаши вода и водата от гъбите. Добавяме последната, трета чаша вода. Разбъркваме. Да, достатъчно ще бъде тази вода. И оставяме почти да изври водата преди да налеем, да изсипим съдържанието на тенджерата в тавичката. През това време нека да включим фурната да се загрява. Значи аз я включвам на 170 градуса на вентилатор. Докато изври водата на дроб сърмата, фурната ще е загрята и веднага ще сложим да се пече. Нашата дроб сърма е готова за прехвърляне в фурната. Изключвам котлона и прехвърлям тенджерата. Много внимавайте, защото всичко това е много горещо. От сам може би трябваше оператора да снима. Виждате колко красива цветово изглежда нашата дроб сърма. Така. Сега да разпределим добре тавата. И сега да поставим тавичката с дроб сърмата в вече загрятата фурна. За 10, максимум 15 минути. През това време ние ще приготвим заливката за дроб сърмата и ще ви покажа как да оползотворите останалата част от агнешкия комплект, който сте закупили, като си направите агнешка дроб чорба. Така, да приготвим застройката. Тук съм разбила 2 яйца. Тук съм отделила чаша, чайна чаша кисело мляко. Така. Ще прибавя щипка хлябна сода. Малко сол. Разбивам всичко това. И към него ще прибавя естествено малко брашно. Казвам ви малко, защото наистина не съм мерила. Винаги приготвям на око тази застройка.
на брашното е около кафяна чашка. Да. Това всъщност е като палачинковата смес. На гъстота трябва да стане също като за палачинки. Не много рядко, не много гъсто, за да може да се залее добре върху нашата дроб сърма. Даже малко по-гъстичко стана. Добре, чудесно. Ако ви се сгъсти повече тази смес с брашното, можете да добавите малко олио и да разредите по този начин, но в случая стана добре. После ще ви покажа и как ще става заливането. Сега ще започнем приготвянето на агнешката дроб чорба. За целта са ни необходими 1,5 литра вода, които ще налеем в тенджерата. Към тях ще прибавим и агнешки бульон от дреболиите. Но нека да видите какво и как ще го приготвим. Наливаме 1,5 литра вода, както ви казах. Така. Добавяме бульона, който аз съм съхранила в фризера. Този бульон заедно с водата ще добавим чушка, подправките и ще видите всъщност. Нашата дроб сърма е готова за заливката. Ето я. Само секунда да сложим подложката. Така. И сега ще залеем, само секунда. Започваме. Да се вижда добре на камерата как се разтила. Като кексово тесто. Така трябва да се приготви заливката. Виждате и гъстотата й. Сега ще разтеля добре навсякъде и ще върна дроб сърмата отново във фурната, за да се изпече нашата заливка. През това време водата и бульонът за дроб чорбата са вече готови и ще започнем приготвянето на дроб чорбата. Ето, бульонът вече е загрял. Ще разбъркаме и започваме. Слагаме първо лука. Така. Слагаме чушчицата. Както виждате, не прекалявам с чушката. И дреболиите. Така, след това ще добавим настърган морков. Само секунда. Ето и настъргания морков. Така. Всичко е готово. Когато заври всичко това, ще добавим и 1/2 чайна чашка ориз. Ето нашата супа. Завря. Сега прибавяме ориза. Трябва да прибавим и джоджена. Прибавяме джоджена. И след това оставяме хубаво да заври, след което ще изложим застройката.
Така. Нека да погледнем какво се случва и с дроб сърмата. Виждате как изглежда. Все още не е готова, но се наду чудесно. След 10 минути ще бъдат готови и двете ястия. Готова е дроб сърмата. Нека да изключим първо фурната. Така. Виждате какъв невероятен цвят е придобила нашата дроб сърма. Така. Сега ще я завия отгоре, за да изтине, преди да я разрежем. Приготвила съм застройка от жълтък, един жълтък и една кафяна чаша кисело мляко. Всичко това съм го разбила добре и след като е готов ориза, ще започна много внимателно да прибавям топъл бульон към яйцето, за да може да не го пресека. Задължително сложете само жълтъка, защото ако сложите цялото яйце, белтъка ще се пресече и супата ви ще стане на парцали. Така, това е достатъчно. Сега обратната процедура. Аз съм Мария и ви пожелавам да ви е сладко, скъпи зрители. На имениците да е честит празника. Желая весел празник и на всички останали. Знаете, че ние ви очакваме на по-долу изписаният имейл, за да гостуваме на всеки един от вас, който желае да бъдем гости в неговия дом. Пожелавам ви до нови срещи и останете с BBR TV.